И здравейте, приятели, от днешния епизод с Ивчето и Стели ще изиграем няколко игри и ще отворим 8-те стардропа, Legendary стардропа и ще вземем абсолютно всички други награди. Айде, давай. Да ви се похваля, аз имам нов герой, Кроу. Да, всички играем с почти чисто нови герои, освен Стели. Я. Да, 80 купи, не е какво знае какво. Знам. Точно сега мисля, че пайпарите са ужасни. И вижте какъв ми изпря. Ау! Човек! Защо ме открадна? Ти ме открадна! Ти ме открадна! Убих го, без да исках. Ти ме открадна, убил го. Чика. Да, пайпа е тайки. Пак ме открадна! Кила. Колко смешно. Давайте плеяген. Опа! Стардроп. Още един. Супер яр. Перфект. Тя от Legendary Stardrop, ако си западне Ако ми се падне. Давай, Реди. гаджет, ще се самоубия. Ще ме заболи корема да Трябва се ги след след. колко игри отваряме стардроповете? След една. Още Сега. една. Като Добре, минем, значи да. де факто след тази игра. Да. Да. Ние с Стели сме почти еднакви кръв. Аз имам малко С мен повече. ние същи кръв. Аре, убивам го това. Защо? Аз ще го убия. Добре. Тая карта ми е една от любимите на нокаут. На мен не ми харесва чак толкова. Имам На по-любима. теб която е любимата, бе, Драго? Она е с телепортите. Да, тя е по-яко. На мен пата ми харесва също. Аре, Кроу, бягай. Браво. Перфект. Айде, Сега е време. време да отваряме всички стардропове. Айде, драго. гради скамаш Мет. предвид. Първо 88 парички. Любимото ми. 88 PowerPoint-а. Айде де. 88 кредита, които отиват за Леон. 8 стардропа. Добре. Така. Първи стардроп. Супер яр. Добре. 100 койна. Реал. Добре. Реар? И какво? Епик. Добре. Само койнове ми се Увеличава се. падат. Сам реар пак. Митик. И ко стана? И ми даде скин на Емс. Така. Кой? Кой скин? Покажи го. Още койнове, още един реар стардроп. Още един супер реар този път. Отворихме ги. 888 блинга. Айде, време е 8 за Legendary джема. стардропа. 888 XP даблера. Айде, Legendary да. стардроп. Давай! И? Дай да видим. И? Падна ми със същото, както и на Стели. Кое? Какво бе? Я го покажи. Показал съм. И мен ми се падна същото. Не ми се показва на мен. Драго, същия герой си на мен. Моя екран. Трябва да си... Браво, драго. Драго, остани се покажи този скина скин. на Емс. Скина на Емс. Чакай, искам да го видя този скин. Му се е паднал. Падна ми се като същия скин на... Той не е голяма работа на Емс, обаче къде е Емс? Добре, намерих я. Ето я. Вече имам това. Май я имам, бе. И Аз това. Да, аз я имам. Да, имам я. А, Имам и тази. Виж, че аз ще имам. Имам и тоя, имам и тоя. И аз имам това. Джакпот на PowerPoint в
безплатните неща. И на мама акаунта имаше джекпот. Обаче на какво? Но 80 такива кредита. Айде да Драго, изпълним Драго, Ако няколко нямаш мисии. късмет. Да ви се похваля и днес от Legendary Star дропа ми се падна Жанет. Да, сега Стели пак си играй с някой по-малко купи герой, защото искам да изпълнявам мисии. Давайте. Аз ако съм с 5 пауъра, проблем ли? Не. Проблем е купа. Купите. Купа! Спокойно бе, ботови са, не са притесняни. Бе, днеска съм с 2 героя Този напред. скин ми се падна от Legendary Star Drop. Кой? О, Ей, боже то, мой. А как ми го открадна? Само аз ли умрях? Да. Много. Ей, Драго, не се научи да играеш. Само знаеш да крадеш. Иу. Добре. Тъй, изпълних една мисия. Взимам ли нещо? Да, май ще ми стигна. Алелуя. Взимам още един скин на кит. И още Кит. койнове. Драго, аз ще правя сега първите. Сега взех този. Аз ще правя 2000. Това е най-грозния, ако ме питаш. Дали ако направим няколко победи, ще имам време да направя много бързо 50-то ниво и да отворим още един Legendary. Давай. Не! Стели. Далеч Да, този пък герой. най-силнични герой, че ме омръзна. Не, имам да изпълнявам мисии. Добре. Аз проблем ли съм? Не знам. Да, проблем съм, добре. В Дали повече- проблемът е 180. Добре, ще бъда 100 герой. Без друго ми е слаб. Добре, ще взема. Далеч от този герой сте ли? Добре, Така. така хубаво. Перфектно. Така, убо. Много хубаво. Тъй, сега... Тигбо Карл. Слаб отбор. Бих казала, потвърдила. Последно потвърждаваш или казваш? Потвърждавам и казвам. Това е герой. И сега, ако Аз се имам да падна- бия демидж, никой да не ми краде киловете. Където ми открадна 10 кила поне. Его. Само два Сега ще бяха. ти крада. Сега ще ти крада киловете, имайте све. Не! Не! Ей, Няма гивай го. никой да краде от мене. Оха, трябва ми още малко. Айде, де, давайте play again. О, стартроп. О, рейър. Супер. След тази игра правя 7000. Така ли? Да. 7К се казва. На кой му пука как се казва? Не казвай на мен. Уоу, някой се е кръстил. Човек, виждате ли, сега като излезе някакъв нов скин на герой и постоянно ботовете са с този герой, ама не са с този скин. Аз съм го забелязала. Откраднах ти кила. Пак ти откраднах кила. Аз ще го открадна. Какво беше това, бе? Аз откраднах Трябват това ми кила. 2 кила, остайте ми двама. Добре, убил го. Роза, Роза, Роза. Добре, перфектно. Помогна. Перфектно. Така, изпълних мисията, трябва ми още една победа. И какво? Айде се!
И вдигам още едно ниво. И отварям Star Drop. 1, 2, 3. Давай. 7К направих. Айде да видим. 7505. Още една игра ли и го отваряш Legendary? Не, още мисии има. Добре, още 5 игри. ако не е сигурно. Не, аз имам мисии други. Ама трябва ми да бия демидж. Аз имам супер много мисии, само дето не съм ги изпълнявал. А ти биеш демидж, просто не ти крадем киловите. Сериозно. То път аз крадам. Еве, сега не ти ги крадем, не ти помагаме само. Добре. Виж, аз ти помагах и ти ги отбиеш. И ти не ти помага. Разбрах тактиката, ние ти ги сваляме малко, ти ги убиваш. Сега ли го разбира? Гледайте ви да не умират. Опа. Спокойно бе. Аз да умра. Стили ми открадна 2 кила. Много мило. Много сладко. Така, Айде, дайте ти. Така, вече сме на следващото ниво и ни трябват колко точки? Малко. 925. Сега трябва да игра с още един нов герой. Менди. Стели ти взима и Тоя. Да. Ивче, дай реди. Да, аз съм на второ. Дай Пауър. реди. Опа, добре. Ние сме на първо, ние сме после. Аз съм особено. Аз съм на първо също. Ботова е. Аз То тям Франк. Франк ще ме ланшотне. Съм първо. Пъшват не. Ела бе, момче. Имам да Момче, бия, умира. имам да правя килове, Ивче. Драго, ще взема другата игра Поко. Спина. Гледате ли сега? И ко направи? Убих ти. И уби. Цили! Ха. Оцелих тик без да го виждам. Айде, давайте пак. Никой не дава плеаген. Давайте пак. Аз какво да направя? Давай. Искам 100 Няма да герой си да игра. споко. Искам просто 100 герой да игра. Защото има скин. О, ботове. Не, това вече не са ботове. Заради стели. Аз трябва да съм ей Snoop Dogg. Ила бе, Карл! Не. Не, те са... Те не са ботове. Това е проблема. Добре, едната я убих. Ау! Не. Ви оставяш само Карл да не се занимават. Аре, убиваш го! Ах! Тъпия спраут. То справа. Стели, не трябваше да се сменяш гадния герой. Тата е иначе вече. Какво направи с този супер бе? Нищо. Човек, супер е най-голямото нещо. Манджи. Тенко, че ме хилна. Не. Иван, можеш да го направиш. Можеш Знам. да го съхилнеш. Ако му скочиш с супер. Не, Да, това ще направя сам. по-добре да не му скача. Да, по-добре е да не му скачаш. Да го биеш с Цели далеч. го далеч. Цели го отдалеч. Той мисля, че иска да се пусне ултимейта просто. Цели го повече, защото... Един ще удар се си смали му. Един удар си му, не му скачай. Ивче, what are you doing? What are you doing? Ивче, Чек, аз съм с с... давай, сега Ако му можеш. скоча, какво ще стане? Ще се пусне супера. Ама давай. Няма как. Ето се очакваше. Ние сме на първо ниво. Все пак.
Един кил поне имам. Героя, ако обичаш. Давайте бързо. Не, това ще бъде от епизода, хора. Чао и до следващия.